Спа хотел Емали, Сапарева баня. Оазис за вашата спокойна почивка на специални цени през делничните дни. Отпразнувайте вашето фирмено тържество или организирайте романтична вечеря в уютната механа с българска национална кухня. Хотел Емали – вълшебно място за ски и релакс в Рила планина. Басейн с топла минерална вода и разнообразни спа процедури само на 1 час път от София. Подарете си незабравима почивка в Спа хотел Емали, Сапарева баня.